енергията не можем да я създаваме и унищожаваме, можем само да я уловим, докато преминава от една форма в друга. И ето ни в днешното състезание, където ще отговаряме на един единствен въпрос, и той е: как да не сготвим цивилизацията такава, каквато я знаем, с тази свръхупотреба на енергия, така както си можем. Със своите версии по темата сме призовали участници от всякакви нива, както и нашето жури. Което жури си ти с твоите потребности, крайни истини, убеден ли си? Знаеш как е. Като гледаме наоколо, виждаме, че всички са с мнение по този въпрос. Въпросът за енергията. Някой по-малко, никакво, други по-голямо и цялостно, трети пък огромно, толкова масивно, че да започнат война заради него. Което е странно, защото... Защото... За 80 минути слънцето удря земята с количество енергия, която нашата цивилизация харчи цяла година. Ето ви тези 3 трилиона мегават часа на ден. Ами не, по-добре да купаем за складиране на слънчева енергия като въглища и газ. И да си я горим. Не можем да я унищожаваме. Не можем да я създаваме. Можем само да я уловим, да ни свърши малко работа за едно или друго, като гледаме да не изривим нещо междувременно. Защото хората обичат енергията на взривовете. Да трещи. И въобще неща, които са по-силни от двете им голи ръце. Енергията на стрела е стреляна от лъки. 20 джала. Енергията отделена от атомната. Най-голямата! 240 квадрилиона! Десетина като нея, пуснати на воля, енергийната система за трилиони долари спира да функционира, с което се връщаме при лъковете. За още безполезни екскурзии в света на фактите, отидете да се тункате! Взривовете са нагледно пособие за странните възможности на енергията, но, като говорим за възможности и вероятности, по-интересен е парадоксът на Джеванс, установен още през 19 век от един не особено известен икономист, Уилям Джеванс. Докато наблюдава модерните за времето му въглищни предприятия, Джеванс гледал и накрая казал: всяко технологично откритие, което подобрява употребата на даден ресурс, води след себе си нарастващата употреба на този ресурс. В началото не му повярвали. Но от века на Джеванс сме направили ужасно много подобрения навсякъде, във всичко. И най-доброто, което може да направим, е да потвърдим наблюдението му посредством примери от самия ултралесен наш живот. И за какво са ни всичките тези неща? Учените смятат, че в началото човек харча около 3 кВт дневно, или колкото един съвременен бойлер, и ги е харчил предимно за храна. Днес средното потребление на всеки от нас, навсякъде и във всичко, се е вдигнало до 58 кВт. А ние дори не преследваме храната си, за да я сложим в чиния. Откъде идват тези 55 кВт отгоре? Ние не знаем. Но диагнозата е ясна. Киловатите няма да спрат да растат. Енергийно ние сме най-големия животински вид на планетата и не смятаме да спрем. Вече се имаме за безкрайни, което е смешно, защото плуваме през едни съвсем крайни ресурси. Нефта, газта и въглищата. Няма как да ни излязат сметките. Накрая ще изгорим земята под краката си, ще изпепелим въздуха в дробовете си и ще превърнем водата в спомен. И никой от останалите не може да ни спре. Древните гърци и тези почитатели на спънените сериали са ни дали нагледен пример за това, какво ни чака в епизода с Фетон. Фетон, син на самия бог на слънцето Хелиус, един ден си навил на пръста, че много иска да покара колесницата на баща си.
Това си било чиста лиготия от негова страна, защото било все едно да се качиш от голф тройка направо на ракета. Голямо мрънкане от страна на Файтон паднало, от което на баща му накрая му писва и склонява. Естествено всичко се усира веднага до степен, че се налага самия Зевс да тресне Файтон насред полета му с мълния, преди да е поразил земята и небето до непоправимост. И ето ни сега, точно децата на нашето слънце и точно по същия начин, настояваме да караме неговите огнени колесници. Какво да ни правиш, деца?